Слава да бъде на Бога тая вечер. Вярвам, че Бог е тук тая вечер. И отново ние сме на най-правилното място. Отново там, където ние да имаме личната среща с Исус Христос, с нашия Бог, с нашия Спасител, с нашия снабдител, с нашия лекар и с оня, който винаги е готов да се обърне към нас и да подаде десницата си, която винаги да ни избави. Надявам се повечето от вас да са били в неделя. И в неделя словото, което проповядвах, беше една от срещите на Исус Христос. Една от личните срещи, която Той имаше в Божието Слово. И това беше личната среща с самарянката, когато те се срещнаха на кладенеца. И аз вярвам тая вечер, че Бог отново иска да се срещне с нас. И искам да ви кажа, че всяка вторник вечер, в продължение на месец и повече, ние ще имаме уроци и проповеди, насочени само към личната среща с Исус Христос. Ще изследваме, ще виждаме срещите на Исус Христос с всички възможни хора в Божието Слово, докато не стигнем до срещата ни с Исус Христос. Аз вярвам, че Исус Христос се е срещнал с всички хора в Божието Слово. Бог се е срещнал с всеки един, който е избрал. Бог е избрал всеки един, избрал го е, повикал го е по името му, срещнал се е с него, имал е личната среща, имал е разговора с него, с всеки един човек. И тогава Бог променя живота на всеки един от нас. И затова виждаме, че в Библията има толкова много хора, които са имали лична среща с Исус Христос, с Бог. И Бог е променил живота им. Вярвате ли тази вечер, че Бог може да се срещне с всеки един от нас и да промени живота ни? Амин. И тази вечер първата тема, която ще разгледаме с вас, препоръчително е, ако искате от другия вторник да си носите химикалки, да си носите тетрадки, с които да си записвате важните неща, които да можем да запомняме, които може да преглеждаме, когато не сме на църква. Така че първото нещо, което тая вечер, първата тема, която ще започнем е с един заможен мошенник, който се среща с Исус Христос. Малко странно. Исус Христос да се срещне с един лъжлив богаташ, човек, който е измамник, мошенник. Малко на първи поглед, на пръв план, не е много логично. Господ да се среща с мафиот, Господ да се среща с измамник. Звучи ли ни логично това нещо? Искам да сте малко будни. Искам да има разговор тази вечер между нас. Да може да се случват нещата по-правилно и за да разбираме нещата. Много ли е логично Господ да се срещне с измамник, според вас? На първи поглед, за мен Бог не е логично да се среща с мошенник и с измамник. Моите приемения са такива, че ако е Бог, Той е свят и другите не трябва да има среща с всички други. Но Бог е Бог, който обича всички и не поставя граници. Не казва, ще се срещам само с праведните, не казва, ще се срещам само с уния, които са добри, не казва, че ще се среща само с хора, които слушат, които са честни, много такива добри, но Бог е Бог, защото се среща с всички ние. И Бог дава шанс на всеки един да има среща с Него. Вижте, вярвам и знам, че Бог има специален план с всеки един от нас. И щом Бог има план с един мошенник, с един измамник, то означава, че Бог може да има план с всеки един от нас. Амин. И това, на първо място да ви кажа, ние нямаме доверие на богатите хора, така ли? Имате ли доверие на богатите хора? Когато видите един човек, който е много богат, който е много добре облечен, който притежава много имоти, много пари, живота му е доста лъскав, ние как го приемаме? Първото нещо, което изликва в главата ви, какво е? Той със сигурност парите му не са честни. Той със сигурност е пълен измамник. Пълен тарикат, пълен мошенник, пълен не знам си какъв мафиот. И първите мисли в главата ни, когато видим един богат човек, не са добри.
Това е защото в повечето случаи, може би, богатите хора са такива. Да бъдем честни. Може би повечето богати хора са такива. Мафиоти, нечестни хора. Но има и хора, които честно, с мозък, с мъдрост, са спечелили богатство. Вярваме ли го това тази вечер? Има такива хора. Но в повечето случаи ние нямаме доверие на богатите хора. И ние, може би, понякога им завиждаме. Понякога си казваме, ако можех да имам неговия живот, ако можех да живея този живот. Да, всеки един от нас понякога си е мислил така, със сигурност. Но ще ви кажа, може би ние не ги харесваме много богатите хора, но понякога и ние сме искали да живеем техния живот. И ние сме искали да удариме шестица от тотото и да си кажем, ето, сега и аз съм вече богат, сега и аз съм вече заможен човек и аз съм постигнал. Но тогава в очите на хората ние пак ще изглеждаме нечестни хора. И тая вечер искам да си поговорим за един точно такъв човек. Един човек, който беше богат. Библията казва, че този човек беше богат. Имаше имане, но беше богат заради своята професия. Беше богат заради това, което той работеше. И той бе един от хората, които бе избран от римляните да събира данъка на всички хора, да събира таксата. Обаче той с измама припечелваше допълнителни пари. Значи, по тогавашното време евреите са живяли под управлението на Римската империя. Римската империя е била огромна, която е управляла много страни. И една от държавите, една от страните, която е била под владение на Римската империя, е била еврейската държава. Страната, която Бог е избрал. И тогава е имало един човек, който е бил избран да бъде в Ерусалим, в най-големия град, и той да събира данъците на хората. И това е бил Захей. Със сигурност, поне един път ние сме чували името Захей. Чували сте го името Захей? За ония дребен човек, малкият човек, който беше измамник, мошенник, събираше таксите на хората, събираше данъците им и мамеше ги, грабеше ги и натрупа богатство в себе си. Но дойде момента, в който той трябваше да се срещне с Исус Христос. И аз искам тая вечер да си отворим Библиите си в Лука, 19 глава, от 1 до 10 стих ще прочита. Лука 19, от 1 до 10. След това Исус влезе в Йерихон и минаваше през града, и ето един човек на име Захей, който беше началник на бирниците и беше богат, искаше да види кой е Исус. Но не можеше поради навалицата, защото беше нисък на ръст. И се завтече напред и се покачи на една дива смокиня, за да го види, понеже щеше да мине през онзи път. И Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му каза: Захей, слез бързо, защото днес трябва да отседна в дома ти. И той побърза да слезе и го прие с радост. И като видяха това, всички роптаеха и казваха: отби се при грешен човек. А Захей застана и каза: Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите и ако някой съм ограбил някого, връщам му го четвъртократно. И Исус му каза: днес стана спасение на този дом, защото и ето този Аврамов син, понеже човешкият син ще дойде да потърси и да спаси погиналото. Амин. Виждаме тук срещата на Исус Христос и на Захей. Когато Исус Христос слизаше в Йерихон и трябваше да има среща с хората там, да мине и отново да им покаже своята сила, защото Исус Христос минаваше от град на град, за да покаже чудесата, за да покаже милостта на Бог, за да извърши спасение и за да покаже своето лице на хората. Когато минаваше тогава в този град, Захей чу, че Исус Христос ще минава. Исус Христос бе името, което създаваше новини. Името, което създаваше събрания.
името, което като се чуеше, веднага беше свързано с чудесата, с знаменията, с това, че върши добри дела. Знаете ли, искаме ли ние да бъдем като Исус Христос? Когато ние минаваме от град на град, ние трябва да бъдем като Исус Христос. Когато влезем в този град, да кажат: о, там е този човек, който е докоснат от Бог. Там е този човек, който като ходи, като минава, от сянката му се изцеляват. Вярвате ли тази вечер, че Бог може да ви употреби? Защото Исус Христос го е казал. Казал е на учениците: всички тия дела, които аз извърших на този свят, вие ще извършвате още по-велики дела. Вярваме ли го тази вечер, че Исус Христос може да употребява всеки един от нас, където и да отиваме, ние да извършваме чудеса, които са достойни само на Исус Христос. Амин. И Захей чу за Исус Христос и каза: трябва да се срещна с този човек. Искам да го видя. Защо е толкова специален? Защо е толкова различен? Обаче беше нисък и защото имаше много голяма тълпа около Исус Христос, минаваха много хора около него и той нямаше как да го види и затова реши да се качи на една смокиня, за да може да се извиси и да види Исус Христос, да види Той, който върши тия дела, който е оня Христос, помазаника, Спасителя. Обаче, знаете ли, Исус Христос видя първи Захей. Видя го и каза: Захей, слез, защото тая вечер искам да вечерям у вас. Искате ли тая вечер Исус Христос да погледне към вашия живот и да каже: здравей, приятелю, здравей, братко, здравей, сестро, здравей, дъще. Искам тая вечер да бъда в твоя дом. Искам тая вечер да дойда в твоя живот. Искам да вечерям заедно с тебе. Искам да имам връзка с тебе. Искам да имам отношение с тебе. Знаете ли, когато Исус Христос каза на Захей: тая вечер ще бъда у вас, Захей се очуди, но с радост го прие. Но имаше хора, които бяха там и си казаха: вау, Исус, който е Христос, който нарича себе си Месия, Спасител, помазаник, ще отиде в дома на най-грешния. Ще отиде в дома на мошенника, ще отиде в дома на измамника. Исус Христос реши да отиде в неговия дом. Знаете ли, със сигурност в този град имаше много свещеници, нали така? Със сигурност в този град имаше много праведни хора. Хора, които живееха според Тората, според Словото, според Бог. Но Исус Христос не реши да отиде в тяхния дом, но реши да отиде в дома на мошенника. Защото по-надолу се казва: защото човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Знаете ли, Исус Христос отива там, където имат нужда от Него. Исус Христос отива там, където оня, който има нужда, Исус Христос отива там при Него. Тая вечер, ако ти имаш нужда от Исус Христос, Исус Христос ще дойде в живота ти. Ако ти нямаш нужда от Него и нямаш нужда Исус Христос да дойде в живота ти, Исус Христос няма да дойде в живота ти. Но ако ти имаш нужда от Исус, Той ще дойде в дома ти. Ще дойде и ще има лична среща с тебе. Със сигурност Захей имаше нужда от Исус Христос. Имаше нужда да познае истината. Имаше нуждата да разбере, че живота, който живее, всъщност не е правилният. И когато Исус Христос отиде в дома му и седнаха заедно там и вечеряха, нещо се случи с Захей. Нещо му, някаква мисъл му дойде. Каза си: учителю, всичко, което имам, целият ми имот, разделям го на половина и тая половина я връщам на сираците, на уния, които съм ограбил. Исус каза: спасение се случи в този дом. Един Аврамов син отново прие спасение. Знаете ли, когато Исус Христос дойде в живота ни, идва осъзнаване. Идва осъзнаване, че ние сме сгрешили. Че досега в нашия живот сме живяли неправилно. Живяли сме грешно. Когато Исус Христос дойде истински в живота ни, подчертавам, ако някой си записва, ако Исус Христос дойде истински в живота ти, идва осъзнаване. Искам да ви попитам тази вечер: вие осъзнавате ли живота си? Осъзнавате ли какъв живот живееме? Ако вие сте се осъзнали какъв живот живеете днес, то означава, че Исус Христос вече е
вътре във вашия дом, вътре във вашето сърце. Това е първия белег, в който ние трябва да разберем как Исус Христос идва в живота ни. Ако някой ви попита, добре де, ти ходиш на църква, вярваш, но кажи ми нещо, което да доказва това нещо. Докажи ми по какъв начин Исус Христос е дошъл в твоя живот. Най-важното нещо, първото, което е като доказателство в нашия живот, е това, че ние сме се осъзнали. Осъзнаването. И веднага второто нещо, което идва като доказателство, е промяната в живота ни. На първо място идва осъзнаването и на второ място идва директната промяна. Вижте, в този момент, когато Исус Христос беше в дома на Захей, Захей осъзна, че беше грешен, осъзна, че е ограбил хората, но не си каза, утре ще ги върна тия неща, които съм ги откраднал. Другия месец ще си възвърна краденото, другия месец аз ще упомня живота си, аз ще променя живота си. Не. В същия миг, когато той се осъзна, реши да се промени. Чуваме ли тая вечер? Когато дойде осъзнаване, когато дойде приемственост в сърцето ни, веднага трябва да дойде промяна. Когато дойде промяната, тогава наистина Исус Христос е дошъл в живота ни. Когато наистина ние започнем да променяме делата си, да променяме живота си, тогава вярваме, че Исус Христос е дошъл в живота ни. Амин. И знаете ли, аз тая вечер искам малко така да си задаваме въпроси. Ако ние се поставяме на мястото на хората, които са били измамени от Захей. Защото знаете ли какво е правил Захей? Да ви обясня на по-накратко. Когато е имало данък, някой да плаща данък, такса, той отива при дадения човек и да, примерно, данъка му е на къщата, да кажем, 200 лева. Захей обаче отива при дадения човек и му казва 400 лева е твоя данък. Чуваме ли? Значи Захей е припечелвал парите си, като е мамил. Добре, да се поставим ние тази вечер на място на тия хора, които са били измамени. Цял живот, в продължение на много дълго време, ние да сме живяли в една измама. Всъщност, били ли сте някога мамени? Има ли хора, които са били мамени? Лъгани? Били са използвани? Значи едно нещо струва толкова, но твоите приятели или хората, които познаваш, които са близо до тебе, те ти казват, това нещо струва повече. Или, да, може да си много добър човек с мене, мога всичко да е точно, обаче, да, отношенията са ни каквито са си. Как ще се чувстваме, как сме се чувствали, когато сме били измамени? Със сигурност на никой от нас не му е било добре. Със сигурност на никой от нас не му е приятно да бъде мамен и лъган. Има ли такива, които искат да бъдат мамени? Не. Знаете ли, докато ние живеем в грях, докато ние позволяваме на живота ни, на сърцето ни да бъде в грях, ние позволяваме на дявола да ни мами. Дявола взима живота ни, взима душата ни и казва, да, душата ти може да струва много, да е безценна, но ти за най-малкия грях, заради най-малкото изкушение, ти си готов да я размениш. Ти си готов да продадеш душата си. Готов си да размениш най-скъпото нещо, което притежаваш, заради малкия грях. Заради малкото изкушение, за малката мисъл. Знаете ли, понякога ние дори не сме извършили греха, но мисълта, която е дошла в умът ни, това означава, че вече ние сме го направили. Душата ни, която е безценна, няма цена. Няма такава цена, която да изчисли и да каже душата ти струва толкова. Не, тя е най-скъпа. Но за мисълта, която дявола посява в умът ни, ние сме готови да разменим душата си. Аз искам тая вечер ние да бъдем не мамени, но да бъдем хора, които да им се казва истината, да приемат истината в сърцето си, да приемат правдата, а не измамата. Кажи тая вечер, правда, а не измама.
Със сигурност, когато ние приемем Исус Христос в нашия живот, идва правда в живота ни. И не трябва да позволяваме на лукавия да идва и да се опитва отново да ни мами. Защото със сигурност той ще се опитва, няма да стои отстрани и просто да гледа. Тази вечер искам да ви попитам, когато сме били по-млади, когато сме били по-малки, дали се сещаме за хора, които са изкарвали доброто от нас, които са ни карали да бъдем добри, или имало и такива хора, които са се опитвали да изкарват лошото в нас. Защото аз със сигурност се сещам за хора, които са ме карали да бъда добър, да правя добри неща. Имал съм такива приятели, които са имали добри нрави и съм имал добри дела в живота си, но съм имал и такива приятели, които са ме учили на лоши неща. И са се опитвали да изкарват лошото в мен. И тази вечер искам да ви попитам, кои хора искате да бъдат в живота ви? Хората, които да изкарват доброто във вас? Или да се опитват да изкарват лошото във вас? Тая вечер ние ще позволяваме ли отново да бъдем мамени? Знаете ли, понякога дявола не се намесва в живота ни. Понякога ние сами отиваме и решаваме да изкараме лошото вътре от нас. Или да изкараме доброто. Тая вечер от нас зависи дали ние сме готови да изкарваме доброто вътре в себе си и да се сещаме за ония хора, които се опитват да изкарват доброто вътре в нас и да приличаме на тях. Със сигурност във вашия живот има такива хора. Има ли такива хора във вашия живот? Които просто когато го видите този човек, когато общувате с този човек, когато живеете с този човек, той ви кара вие да вършите добро. Във вашия живот всичко се променя, когато сте с този човек. Не мислите за лоши неща, не мислите за трудното, не мислите за всичко това, което е гадно и трудно в живота ви. Има ли такива хора? Може да дадете някой пример във вашия живот, такъв човек? Имате ли някой приятел, някой роднина, майка, баща? Когато сме в отношение с такива хора, тогава ние можем да бъдем добри. Ще ви кажа, ако ние търсиме връзка с такива хора, ние няма да имаме какво лошо да изкарваме. Много е важно ние какво се пълним, защото това ще изкарваме. Ако ние се обкръжаваме с такива хора, които се опитват да вкарват лоши неща в живота ни, знаете ли, понякога имаме и такива приятели, които ни виждат и казват: трудно е в моя живот, тежко е в моя живот, така се случва в моя живот, моя съпруг така, моята съпруга така, децата. И тия хора ни стават малко като тежест. И тия хора са свикнали да ги носиме на ръцете, да ги носиме на гърба си. Да, добре е, когато нашите хора се нуждаят от такава помощ, ние да съдействаме. Добре е ние да се превръщаме понякога като за кофа за букук, която да хвърлят вътре букуците си, които имат в душата си, в сърцето си, да ги хвърлят вътре в нас, но ние трябва да търсим някъде, където да изхвърлиме букуците от другите хора и да приемем очистение за себе си. Захей беше натрупал много букуци вътре в себе си. Беше се превърнал като една отпадъчна кофа с пълно букуци и трябваше да намери очистение за себе си. И Исус Христос дойде и изчисти живота на Захей. Вярвате ли тази вечер, че Исус Христос може да дойде в нашия живот, дори и вие да нямате букуци в сърцето си, да нямате отпадъци, но отпадъците от вашите хора, от вашите близки, които са натежали вътре в живота ви, Исус Христос тази вечер може да ги вземе от сърцето ви, да ги вземе при себе си и на вас да ви даде лекота. И вие да не бъдете вече хората, които да бъдат само за отпадъци, но вие да бъдете хората, които да бъдат за скъпоценни камъни. Ние да се превърнем сърцата ни да не бъдат кофи за отпадъци, но сърцата ни да бъдат куфарчета за съкровища. За злато, за диаманти. Вярваме ли го тази вечер? Че личната среща с Исус Христос превръща сърцето ни в нещо скъпоценно. Преобръща живота ни.
В Божието Слово има още една такава история, за която аз пак ви говорих. За ония младенец, който разбра за себе си, че да, върши всички закони, изпълнява всички закони в Божието Слово. Слуша всички заповеди, изпълнява ги. Обаче, когато Исус му каза, продай имота си и ме следвай, тогава младенеца се оплаши, наскърби се и си тръгна от Исус Христос. И тази вечер искам да ви попитам, каква беше разликата между Захей и между този млад човек, който също имаше имот. Вижте, двата варианта са такива. Захей беше човек, който припечели парите си с измама. Съгласни ли сме? Така е. Другият човек не се казва в Библията, може би, с какво е припечелил парите си, но да речем, че този човек беше честен, да речем, че е получил от наследство парите си, да речем, че е получил парите си от честен труд и печалба. Но вижте, и двамата имаха лична среща с Исус Христос. И мошенника, и оня, който имаше честни пари, но когато Исус Христос дойде в живота им и каза, остави богатството си, остави всичките си пари и ме следвай, мошенника остави парите си и получи среща с Исус Христос. Докато другия младенец реши да запази богатството си и да ме последва Исус Христос. Да, някой ще каже, със сигурност Захей, защото е спечелил парите си с измама, на него му е било леко да остави парите си. А на другия, защото парите му били спечелени с труд, му е било трудно да остави парите си. Но аз искам да ви кажа, че всеки един от нас, по независимо какъв начин е спечелил живота си и парите си, ще ви кажа, еднакъв е. Тежестта е еднаква. И на тоя, и на другия. Може ли някой от вас да каже, че живота ви струва повече от живота на някой друг? Има ли такъв? Да кажем, да сравниме най-богатият човек на земята и най-бедния, най-изоставения, тоя, който няма семейство. Може ли да кажем, че на този човек живота му е по-скъп, а на другия му е по-евтин? Не. Животите пред Бог са еднакво скъпи. Сърцето на всеки един от нас е еднакво скъпоценно пред Бог. И Бог иска да спечели и най-богатото сърце, амин. И да спечели онова сърце, което се задоволява с малкото. И което каза Божието Слово, на малкото бъди доволен, над много ще те поставя, амин. Вярваш ли го тази вечер? Че Бог, когато има лична среща с тебе, независимо какъв си ти, Бог е готов да промени живота ти. Бог е готов да направи всичко, само за да промени всеки един от нас, за да достигнем ние до по-добро, за да достигнем ние до истинското спасение. Искам да ви кажа точно за благодата на Бог, която е тук на земята. Да, Божието Слово казва, колкото повече се увеличава греха на този свят, толкова повече се увеличава Неговата благодат. Неговата благодат, което означава незаслужената милост, която ние получаваме в нашия живот. Точно, Господ Исус Христос е тук на земята, дойде за нас, за да плати цената и за да върне онова, което бе откраднато и за да спаси онова, което беше тръгнало да погива. Това е Неговата благодат. И ние трябва тази вечер да благодариме на Бог за Неговата благодат, защото, вижте, ние днес живеем в Неговата благодат. Ние днес можем да живеем живи и здрави. Да, понякога да има трудности, да има тревоги в нашия живот, но благодата на Бог не позволява нищо да се опитва да достигне до живота ни. Благодата на Бог стои върху живота ни, ни пази, ни закриля. Неговата милост е върху живота ни. Амин. И тази вечер ние ще позволим на Неговата благодат да бъде и да управлява в нашия живот. Амин. И тази вечер да благодарим на Бог за това, че можем да приемем поучение и мъдрост от Неговото Слово. И аз искам тая книга, която ви даваме, да бъде като книжка, която да провокира интерес вътре в нас. И ще ви кажа малко, кратко какво ще бъде в следващия вторник. Следващия вторник ще имаме, вижте, да не кажете, че има сексизъм тук,
че Исус Христос се среща само с мъже. Да кажем, че само мъжете трябва да бъдат, които да се спасяват, но да има и жени, които да се срещат с Исус Христос. Исус Христос е готов да се среща с всеки един от нас. Независимо дали е мъж, дали е жена. И някой да каже, когато жената е в църквата, не трябва да повдига главата си. Да. Исус Христос умря на кръста за мъжа и за жената и те да бъдат равни, но да се покланят заедно пред Бог. Амин. И следващата ни среща, която ще разгледаме, е чужденката, която се среща с Исус Христос. И аз искам вие да поразгледате вече за другия вторник, защото вече имате в себе си книжката, да поразгледате. Вижте, във всяка една история този човек се е постарал да има Словото, което е от Библията. Следващата ни история ще бъде в Матей 15 глава от 21 стих до 28 стих. Това трябва да ни провокира да си отвориме Матей и да го прочетеме. Да прочетеме тая история. И вижте, по-надолу във всяка една история има въпроси. Можем да ги прочетем тия въпроси, можем да си отговорим сами на себе си, за да може това да провокира сърцето ни да мисли върху това нещо. Умът ни, живота ни да мисли върху Божието Слово. Някой ще каже, как да имам лична среща с Исус Христос? Когато имаме лична среща с Неговото Слово, тогава ние имаме лична среща с Него. Когато ние си задаваме въпроси през цялото време, да си кажем, това е интересно, това ми харесва, този въпрос много ме мъчи, този въпрос ми е много така, като трънче, което ме боде в ръката и не спира да ми излиза в главата. Божието Слово трябва да бъде така в главата ни. Да излизат въпроси, които да си отговаряме, сами да се питаме и сами да си отговаряме, да търсиме в Божието Слово, да намираме отговори за себе си на всички наши въпроси. Амин. Вярвам, че Бог има специално време за нас, с което да ни помогне да се доближаваме до Него. И вярвам, че проповедите, които идват от Бог, идват за да ни доближават до Него. И вярвам и знам, че днес е първия урок и първата среща, която разглеждаме днес е среща на Исус Христос с Захей, но последната среща, която ще разгледаме е личната среща на Исус Христос с теб. Амин. Вярвам и знам, че ще достигнем до момента, в който ще кажем, Боже, благодаря ти за среща, която имахме. За това, че ти дойде в живота ми и го промени. Амин. Нека се изправим да се молим. Боже, благодарим ти, Господи, за тази вечер. Благодарим ти, Господи, за това, че ти ни позволяваш, Господи, да бъдем тази вечер тук при Тебе, да Те славим, да Те издигнем, да Ти благодарим, Господи, и да чуем Твоето Слово тази вечер. Моля Те в името на Исус Христос тази вечер, за тази история, която Ти си, Господи, дал в живота ни. И за тази история, Господи, която Ти си се срещнал с Захей, аз Те моля в името на Исус Христос, Ти да ни говориш на сърцата, да ни разкриваш велики тайни неща, както си казал, Господи. И аз Те моля в името на Исус Христос, това Слово да достигне до сърцето ни, да достигне до живота ни, Господи, и да ни напомня за Тебе и в главата ни, в сърцето ни, в живота ни, да има непрестанно желание да Те търсим, да Те изследваме и да живееме след Тебе, Господи, да Те търсим. Моля Те в името на Исус Христос тази вечер да се докоснеш до всеки един от нас и да имаме лична среща с Тебе. В името на Исус Христос. Благодариме Ти, Боже. Амин. Амин. Амин.